Продължаваме от студиото на Делници. Сашо Диков коментира по-важните теми и материали, които ще излъчи тази вечер в неговото предаване Евродиков по Евроком. Загледа се нещо в таблета. Аз се загледах в таблета, защото чета заглавието в 24 часа при това. Да. От 16.10 в 10 часа вече 44 000 прочитания, което е огромна цифра. Съдът отмени запори за 300 милиона лева на фирма на Бошков. И нататък чета дословно. Първо, само една скоба. Да. Васил Бошков вчера и завчера избухна, че по абсолютно незаконен начин, без съдебно решение, прокуратурата е запорирала всички сметки на Бошков, да, който каза е абсолютен произвол. Чета какво пише в 24 часа. Административният съд в София отмени запори върху фирмата на Васил Бошков New Games, наложени от НАП. Става дума за запорирани банкови сметки, депозити, вещи и пари в трезори, суми на доверително управление в банка, както и 16 автомобила. Решението на съда е окончателно, предаде Банкер БГ. НАП е наложил тези запори на основание два акта за 273 милиона лева, издадени от Държавна комисия по хазарта, представени като задължение към държавата. Данъчни са поискали запор за сумата от 27 милиона като обезпечение по бъдещ иск. Второто решение касае постановление за налагане на предварително обезпечителни мерки, издадени така-така, 22 милиона на така. Сега по-нататък дълъг е материала, но сега не мога да виждам го сега в интерес на истината, не мога да... Това, което съм казвал неведнъж. Ще минат години, защото тук мотамо се повтаря историята с Бошков, както историята с Октопод. Само, че ще минат 5, 6, 8, 10 години, когато Бошков ще осъди държавата. Ще осъди държавата за огромни пари. Защото начина, говоря пак за начина, по който се процедира с Бошков, е абсолютно бандитски. Не може по този начин да се процедира, според мен, в никоя правова държава. Не може бизнес за милиарди да бъде унищожен за 7 дни по приумица на Комисията по хазарта и прокуратурата без съдебни решения. Не, това не, има нещо, което изобщо не е така. Да не говоря колко хора са още по арестите, само защото са близки. Аз отдавна се каня и ще взема да отида наистина. Спряна е и големия Нове Холмс, големия проект за цяла серия от жилищни сгради, които са предзавършени. Изведнъж, след като гръмна скандала с Бошков, се сетиха, че нещо с разрешението за строителство не било както трябва. Изведнъж, след като Бис или Блик написаха, че Нивосъргача край бившия цирк, който се е строил от италианци, майче го финансирал Бошков, спряха и той е строеж. Италианците казват... Високия Нивосъргач, който е на 14-15 етаж до сега. Трябва да е... До сградата на КНСБ. До сградата на КНСБ. Италианците казват абсолютно нищо общо не имаме с Бошков. Въобще, и друг път е ставало дума в това студио, дещо се е чуто, недоказано, чул някой нещо, че някакъв бизнес има общо с Бошков, сатъра и така. Аз разбирам колко неубедително звучи като адвокат на Бошков, но моите бегли познания, бе същата история с Алексей Петров, Дамбовица, и Алексей Петров и Дамбовица ги обвиниха всички престъпления по наказателния. След 10 години и сега Дамбовица наистина съди за над 300 милиона държавата, защото му съсипаха му бизнеса. Компанията му беше огромна. Същата ще е историята и с Бошков. 700 милиона бил ощетил бюджет. Той не го е ощетил. Това са му позволили последните 5 години. Са му позволили по този начин да му се облага бизнеса. Какво е виновен? Той, че всеки месец е бил на проверки, всяка година, никой нищо. И чак на 6-та година тогавашният финансов министър Влади Горанов имаше глупостта и наглостта да каже: ама ние изведнъж, като Цветомир Найденов подаде сигнал срещу Бошков, разбрахме, че грешно сме. Абе, айде бе, да му се не види. Ние тревали, както каза Гриша Ганцев, колсти, доматите не ги едем с колсти, бе, да му се не види. Берем си ги и си ги мием и тогава ги едем. И си ги късаме така. Нали? Добре, Сашо, да продължим с другите теми. Следващата тема е, гостува професор Гърбет Минасян,
много известен и най-вече смел макроекономист. Дайте от сайта на Българска народна банка какво той ни показа. Оказва се, че милиард и половина с милиард и половина някъде са изчезнали в рамките на месец. Аз само, че аз тук не мога да... От тук не виждам. Виж датата само. Къде е дата? Датата горе. Чека, аз сега 25.9.20. Да, така. Да. Значи, добре, аз мога и от тук да говоря. 25.9. Виждаш ли дата 2020. Задължения към правителството и бюджетни организации 13 милиарда 281 милиона и левове. Грубо да го кажем, 13 милиона и 300 милиона. Забележете на 25.9. седмичен баланс на управление емисионно Българска народна банка. Mm-hmm. Така, дайте сега следващото извлечение от последното излечение. Същото това, същия седмичен баланс. Значи 25.9. Нали запомнихме? Да. Сега, по-късно. Следващия слайд. Следващия слайд, който е от сега, от би трябвало да е от 9-10 октомври. Това са кадри от записа, да, който направихме. Така, да. Ето го. 25.9. Сега ще го видим. На следващия. Слайд от следващата дата. След него следва. И се вижда, че 10 дни или 15 дни по-късно, фактически тези в резерва милиард и половина, да, ги няма. Къде са? Професор Минасян. Професор Минасян, според него, тези милиард и половина са отишли, за да бъдат, че вече са платени вторите 8 изтребители на американците. Викам, как бе, професоре? Ето го сега. 9 и 10. Да. Виждаш, две седмици по-късно. Около две седмици по-късно. Забележи. Задължение към правителството и бюджетните организации. 11 милиарда 815 милиона. Милиард и половина близо, да, е разликата. Огромна сума. Къде е тая сума, пита професор Минасян и ние... Предположение сега, има ли? Той каза, че са платени, да, на американците. Викаме, чакаме, професор, официалната версия, че все още само се разговаря. Прослателна мисия беше. Прослателна, да, мисия на Каракачанов в това. А да, освен това, американците казали, че разсрочено ще плащаме тия втори 8 самолети. Освен това, шефа на информационната дирекция Александър Румов се крие като мишка от нашите въпроси. Голия професор Велко, за който говорихме, знаеш, Румов се крие като мишка, нищо не казва. Звъня и на министъра, не е върнал обаждане, пак поставям въпроса и няма да се умори да го поставям. Този човек, за който трябваше 10 дни срока беше, който Каракачанов даде да се проверява голия Велко. Не си спомня, там Голгориничек, да, в интернет се появи до селфи, до любовницата му с супер порно, хард порно чат с нея, да са живи и здрави. Само, че 10 дни беше срока за проверката. Те 10 дни минаха отдавна. Повече от 20 дни вече минаха. Няма никакъв. Ниво пълни стон. Той вместо сам да си подаде оставката, обаче не подава. И сега отиваме към друг такъв кошмарна тема. Нов реактор. Дайте Бойко Борисов на голата поляна Кракоизлодуй, където той ще строи нови модулни реактори американски. Издрично беше казано да се сключи договор с американска фирма, че те на тая поляна щело да има седми реактор на Козлодуй. Без специалисти казват, ама с такъв седми реактор наскоро излезе стратегия за развитие на ядрената енергетика, никакъв седми реактор не се говори. Впрочем, не се говори и за Белене. Говори, да, се за мощности 2000 мегавата. Само, че Бойко Борисов, къде е тънкият момент? Тънкият момент е, че междувременно излязоха разкрития, че Балкански поток, както той го нарича, се строи, нали, уж се строи от саудитци, а също се строи от руснаци. Моля. И с руски работници. Саудитска е фирмата. Моля? Саудитска е фирмата като шапка на проекта. Да. Боец, Жоро Гириев от Боец, миналата сряда беше при Люба, бяха там на място при тръбите. Пожалуйста, не снимайте. Па-руски, бе, дорогой. Па-руски говорят строителите. Идва някакъв банка почти 2 метра. Останови те. Да. Се руско, бе, охрана, такива работи.
руски работници. И къде е, къде е така скрито, където е скрит ключ в бараката? Преди няколко дни дойде тук заместник държавния секретар Франсис Фанън. Заместник държавен секретар, който отговаря за енергетиката в Американското външно министерство. И той каза, вашите два руски реактора са буклуци, трябва да вземете американски. Отделно от това, за нас няма Балкански поток, това си е продължение Турски поток. От което, след което Бойко взе да планжира, ама да лази пред американците, купуваме още 8 самолета, американски реактори в Белене. И какво правим сега? И какво правим, четем днешния брой на вестник Капитал. Как Русия си взе газопровода и 3 милиарда лева? Чита под заглавие. Документи вече доказват, че Русия строи Турски поток през България, като е превзела в кавички саудитския консорциум Аркат и Анела, свързани с Газпром под изпълнители. Разходите от 3 милиарда лева за този газопровод се плащат от българските данъкоплатци, които няма да спечелят нищо в следващите поне 15 години. Крайният резултат е още по-силно руско влияние в страната и блокирана газова мрежа за алтернативни доставки и транзит. Между впрочем, вече тези от Аркад са платили 360 милиона на руснаците за руските тръби за газопровода. Впрочем, преди да е ясен кой ще е победител в конкурса за строежа, ние купуваме тръби. Тръбите вече бяха доставени на Бургаското пристанище, както добре знаем. И боец, които бяха миналата седмица на трасето, доказаха, че се строи, че руснаци го строят. А иначе Бойко разхожда за саудитци с въртолета, както си спомнеш, колко били тъде отговорни беше и скоро, така нататък. На всичкото отгоре, в този, в още един материал на колегата Ивайло Станчев от Капитал, се говори как Теменужка Петкова е излъгала, че от този газопровод, който на всичкото отгоре 90% е вече ангажиран от Газпром, което е противоречие на всякакви европейски правила, където поне 50% трябва да е свободно. Така че от, на този газопровод нямало отклонения, защото общините нямало интерес в общините за газификация на селищата. А се оказва, както от материала на Станчев, че всъщност тръбите са такива, че не предвиждат никакви отклонения. И се изпълнява волята на Путин, този газопровод, за който Бойко Борисов говори като голямо постижение, че всъщност само служи само за транзит на руски газ през България, за Унгария и Австрия. Въобще кошмара с този газопровод става все по-голям. Кошмара става и друг, както цитира специалиста ни. Аз не мога да кажа, че е немис, защото Бойко Борисов, като се изпъчи с седми блок на АЕЦ Козлодуй, който го няма никъде в стратегията. Теменужка веднага взе да така на отцапания терен, взе да мете, като каза, ама той Белене остава. Само че някой каза, че е абсурдно и немислимо и Белене. Добре, защо го правим тогава седми, като остава Белене? За да се сложим американски реактори, за да се сложим на американци, защото при тая ситуация всъщност Балкански поток, всъщност е руски поток. А кой ще върне парите, похарчени за Белене? Пито платено. Бити е бит и там... Да, и така нататък. И така нататък. Сбираш ли какво... Това са неща, които... Но ти да ти... Изведнъж штукне ти, нещо му штукнало, дай сега да се слагаме на американците с 8, тия нови 8 изтребители, където... И, не знам дали ти направи впечатление. Минимум 16 ни трябва ли, каза днес президента. Може да ни трябва, само че до вчера шефа на авиацията казваше, ма чакай се тия вторите 8, къде ще ги държим, няма пилоти за тях. Вместо авиацията и хората от авиацията най-силно да искат самолети. Да. Разбираш ли, от всякъде, то сигурно е нормално, ама да нали всеки се разпростира според така възможностите си. И гледам часовника, за да не изтървеме. Не, аз ще кажа, има. Така, за да не изтървеме една изключително важна тема. Много важна и много за нас работещите, тема. И за зрителите. Преди 10 дни, Люба Колезич имаше една прочувствена проповед в нейното предаване, посветено на едно абсурдно писмо от ДАНС до ръководството на Евроком. Исках някакви сведения и на всичкото отгоре
вътре, да. Както е, не знам дали... ще го покажеш. Ще го покажат. Да. Така. Както е така писмото от А4. Да. Писмото А4, вътре в писмото, сложен, скъсан, сега само ще го покажа, скъсан един лист от рекламна диплянка. Е така накъсан. Е като това. Този така да. Скъсан рекламна диплянка вътре, а тук, от външната страна, е писмото от ДАНС. Да. Официално писмо. Вътре този скъсан лист от рекламна диплянка представлява изпечено шишче на скара. Изпечено шишче на скара. Набавен огън, не? На другата страна реклама на сутиени. Така, как ти звучи? Не искам да ми звучи. Да... Нали, как ти звучи? Но, онова, което, ако там ти звучи... Това, което си мисля, е малко страшничко. А, така. Нали, mm-hmm. как... Отговор до този момент няма. Ниво пълнистон от ДАНС. Тая седмица, понеделник, какво получи, какво писмо, не по-малко любопитно, този път от Национална агенция по приходите. А, така. Така. Във връзка с вършене проекта на искат през периода 1.1.2018 31.12.2019 сте ползвали предаване външна продукция, като сте плащали за излъчване на Евродикъл, честно казвам и седмичник с Бириано. В тази връзка представете справка, в която да видно какви реклами са излъчвани във всяко предаване и кой е рекламодателя, име, договор, дата и т.н. и т.н. Деме, кой рекламира в тези вредни за родината мать? Да, зовет. Така. Втората точка е още по-интересна. Слушам. Във връзка с горепосочени външни продукции, имате ли излъчвани рекламни спотове, спонсорство и алтернативни рекламни форми в предаването на продуцентите, осигурени от продуцентите или постъпили от целево за предаването, излъчени в самото предаване или в други предавания на телевизията, но договорени заради предаването на продуцентите? Сиреч, значи има ли хора реклама? Сложно става. Има ли хора, които само заради тия врагове на народа, Сиреч, Люба, аз и Владо Беряно, заради нас са давали пари на телевизията? Ерго... Има ли такива? Нека да кажат. Да. Нека да кажат, доколкото знам, няма. Но тук се търси подвола теле, но подвола са едни кръгли образования, такива топчески да. Образования, както добре знаем. Само, че тук повитах днес говорителя Росен Бачваров на НАП. Да. Викам, Росен, какво става? Той също беше първо притеснен, нека да проверя. Върна ми обаждане в интерес на истината. Казва, ами има постъпил сигнал срещу Евроком и работим по сигнала и затова искаме тая информация. Само, че... Значи тая информация... Не казва това, тая информация по всяка вероятност... И той е забележи по сигнал... Значи това разследване върви от 14.1. Цяла година вече. От 14.1.2020. 14 януари 2020. 10. Очевидно по сигнал на Бареков. 10 месеца. 10 месеца, почти цяла година. Аз разбирам, окей, най-нормално нещо е да има такива проверки. Само, че ти да търсиш кой има ли специално, какво ги интересува НАП, има ли спонсори или рекламодатели, които специално заради мен, Люба Дико, и Владо, рекламират. Кво тя ги интересува? Въпреки, че доколкото знам, няма такива. Сега тук, в интерес истина, има една трета точка, където търсят, искат да видят какви реклами са други външни продукти, но те не са интересни от към позиции, от към влияние, от към... И те са на друг принцип на работа между външните предавания и Евроком, защото тук става дума за това, че за разлика от Бареко, който си плащаше за партийното предаване да го излъчат по Евроком, на нас собствениците плащат, за да правим ние нашите предавания. И за тия предавания правим по 200, по 250, 70 хиляди гледания ефирно и в интернет. Слава Богу, че има и аудиторията се разширява непрекъснато. Очевидно е целта на това сплашване
И може би, да, не толкова на журналисти, но рекламодатели, спонсори и така нататък, които да си да имат... Това може да се отрази сериозно на рекламодателите. Естествено. Сега предлагам да чуем фрагменти, защото днес говорих и с Люба, и с Владо. Само малък фрагмент от техните кореспонденции. В случая е съвсем очевидно, че става дума за опит, първо за сплашване на телевизията, че излъчва такива предавания, като Евродиков, честно казано, и Седмичник с Беряно. Защото те са специално отделени от НАП и трябва да се разбере кои са точно рекламодателите. Иска се техните имена. Много ми е странно, че не се искат техните адреси, техните биографии, биографични справки и досиета, но може би и това ще последва. В края на краищата много хора може и да не са гледали филма «Обикновен фашизъм» на Михаил Ром. Може и да не знаят, че Гьобелс, шефа на пропагандата на Хитлер, е казвал, че искаме да знаем всичко за всеки, без значение кога ще ни потребва тази информация. Това е най-странното, че НАП иска рекламодателите в тези три предавания, които ярко изпълняват точно тази роля на журналистиката. А защо го искат? Ами по много проста причина. Да знаят кои са фирмите, кои са бизнесмените, кои са хората, които рекламират изобщо в телевизия Евроком, защото рекламните блокове са едни и същи за всички предавания. Може би някой рекламодател иска в погледано предаване и трите предавания са погледани. Това, което НАП иска, е да разберем кои са тези рекламодатели, за да можем какво да им въздействаме, да престанат да рекламират както в тези предавания, така и в телевизията. Окей. Да. Аз се питам, нормално е НАП нека да проверява. Ма такива искани, ама има ли специално, който да какво ги интересува НАП? Няма значение. Само ще се питам. Ами ако такава проверка бъде направена на другите телевизии, ами на Трути на 24 часа, как се издържат, когато са на абсолютна загуба? Медиите. Сумати медии. Нали? Okay, да. Как? Нека като че... Или понеже ни е натопил Бареков, човека на прокуратурата, дай сега тук да използват повода от... Все едно, че освен да взема язва, да напиша едно писмо, проверете канал 3 Европа, всички да, тия, Труд 24, да. Телеграф, монитор. Дайте да видим тогава кой как се издържи и какво става. Но така са нещата избирателно и с този двоен аршин, да много да ме извиняват. И всичко това до вечера. И всичко това е само част от както... Нека набързо да споменеш и другите теми, ако има. Другото, което го имаме... Тук не мога сега в момента да си спомня. Но, забравям основното. Може би, значи, за пръв път до вечера не се знае какво ще има точно предан смисъл такъв. Тъй като ще има евродепутати на днешния всенароден ден на възстанието. Очаква се след 7-7.30 да започне изказването на евродепутати и на всички интересни хора. Очаква се някаква изненада от отроното трио, което били подготвили за властта. Така че може да се окаже, че повечето от времето на предаването, защото ще бъдем директно, да отиде в слушане на това, което се говори на площада. Да. Така че това... Извинявам се. Може да се... При всички случаи ще следим всичко това, което интересно, което става на площада. Еми така, ще бъдем информирани за всичко. 20 часа тази вечер Евродиков по Евроком. Благодаря ти за гостуването. Ще следим с интерес. Съвпада и с Панорама така твоето предаване, но няма никакво значение. Хубавото на съвременната техника е, че човек винаги може да погледне това, което желая. Благодаря ти. Благодаря.